Асене, заваля. Ти метеоролог ли си? Не. Но се вижда. Къде го видя написано? В Google? Какъв Google бе, Асенчо? Навън вали. Въобще твоята теория потвърдена ли е от достоверен източник? Не е потвърдена, но навън се вижда как падат капки от небето. Добре, това не значи обязателно, че вали. На кои достоверни източници, пак те питам, се базираш? Източникът са моите очи. Един мой приятел работи в Националния институт по метеорология и хидрология и каза, че днес няма да вали. Сбъркал е. Да, бе. Ти ли ще знаеш повече от него? Човека 10 години учи атмосферни явления. Ако иска твоя приятел и Магнауската школа да е завършил, не ме интересува, защото той греши. Навън вали дъжд. Просто виждам реалността. И ти можеш да я видиш. Ясно. Ти си хейтър.